Здравейте, хора! Днес не съм се завръщала с лабубото и ще отваряме едно лабубо. Ето. Аз просто нямам търпение. И сестра ми присъства, която се изяде език. И има пликче. Не са объркали. Картичка няма откъде да видим. Ето. Няма нищо. Не, няма нищо. И истински! И виж, истински! What the fuck, bro! Ето го лабубото, да. Ето го лабубото. Льофер. Вътре няма картичка за 16 лева. Льофер, аз исках да ми се падне хоп. Синята. Много сладко! Но ми се падне. Аз искам ли лавото? Оф, хора, разочарована съм. За пореден път, защо на мен? Розово лабубо. Ето, като го видите. Не, истинско, фалшиво е. Истинско е! Може би не. Еми, отива към нашата колекция с лабубота, която вече е 6-то. И с това... Не, това е 5-то. И с онова 6. И ще се върнем, когато ще отваряме второто ни лабубо. Здравейте, хора, ще продължим да отваряме лабубото. Сега ще оставим лабубо. Това е хубаво, това е гадно. Така, Ванеса, аз ще го отварям. Нямам търпение. Ето. Ама... Картинката. Затваря очите. Точно. Това, черното беше хубавото или не? Не, черното е гадно. Хора, падна ми се... Точно, така съм ръцете, бе. Хора, падна ни се лилавото.